Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е Ваня Григорова. Добър вечер. Добре дошли, госпожо Григорова. Радвам се да ви видя. Здравейте. Кате подкрепа. Започваме този разговор с нещо, което вие поискахте от нас и имате пълно право. Но за да разберат зрителите защо потърсихте право на отговор, нека да видим едно така изявление на ваши колеги, ако мога така да се изразя, от Синдикат Защита. Колеги, може ли този запис? Той е 2 минути и 15 секунди. Здравейте! Пред сградата на Народното събрание бе организиран протест срещу промените в Трудовия кодекс. Протестът бе организиран от синдиката КТ Подкрепа. Другите два казионни синдиката в момента по тези сериозни проблеми мълчат. За сметка пък на това управляващите ще им върна жеста да може 3 милиона трудещи се на сила да членуват в КНСБ и в Подкрепа. Това е капана, който предвиждат голямата сделка, която се прави срещу 3 милиона трудещи се. Господин Митов, нашия председател, обясни много добре на всички. Въпросът е, че няма без укор към вас достатъчно дебати в медиите по тези промени, няма достатъчно анализи, не се канят други, освен казионните синдикати, как да станат нещата. Синдикат Защита, видели ли сте го в някоя телевизия да седне срещу председателите на двата казионни синдиката? Те бягат като багдадски джипчия от нас. Не искат да седнат на масата. Как да стане? Значи няма нито една добра мярка. Какво е доброто, което те са предложили? Няма такова нещо. Това ли че увеличава двойно извънредния труд? Това ли е хубавото? Забележете, че от години се опитват да внесат тези промени. Най-накрая се решиха преди избори да направят сделка с казионните синдикати. Но те в момента мълчат. Много ли е хубаво? Аз не мога да ги разбера защо го правят, но забележете, че това, което предложи правителството, след това го пуснаха на национално обсъждане. Те не се съобразиха с нито една друга организация. Такива има стотици, които направиха своите предложения. Защо тогава ни будалкат и казват, ние го пускаме на обсъждане? Не просто това, което сте си решили, това си вкарайте и не ни заблуждайте. Ние живеем в тоталитарна държава, не се съобразиха нито с работодателски организации. Те искат в момента 3 милиона трудещи се на сила да членуват в двата синдиката и да плащат незаконно присъединителна вноска. Те по този начин събират членска маса. И така, финансовия експерт Ваня Григорова на КТ Подкрепа с отговор на господин Митов и доктор Коцев. Първо да кажем, че господин Митов е не само бивш член на Подкрепа, но и председател на федерация на КТ Подкрепа от най-антикомунистическите години на синдикат. Да. В момента, в който му отнето правото да бъде председател на федерация в КТ Подкрепа, той, разбира се, излиза оттам и прави този синдикат. Чудесно. Аз винаги съм казвала, че повече синдикати, повече възможности да членуваш някъде. Освен така това, е, да. Всеки работник може да организира свои съмишленици и да направи друг синдикат. Не е редно обаче да се изливат такива лъжи, каквито чухме от устите на тези двама хора. Първо, тези опити за налагане на двойното увеличение на извънредния труд датират от януари 2019 година по времето на министър Бисер Петков. Още тогава мигновенно ние реагирахме. Имаме обширно становище, в което описваме защо. То е публично на сайта на КТ Подкрепа. Сега, и тъй като те очевидно не могат да пуснат елементарно търсене в интернет, ще покажа аз няколко интервюта, отразявания на интервюта и на позиции на КТ Подкрепа. Обръщайте ги към Обръщам камерата. Обръщам го. Да, това е показан 31 януари 2019 година. Задръжте така, да. 31 януари 2019 година. Да. С промяната в Кодекса на труда ще наложим робския закон на Орбан. Защо? Чухме така тези хора, когато бяха ваши гости, да хвалят Орбан, но всъщност Орбан няколко месеца преди това
преди тези опити в България, увеличи извънредния труд от 200 на 400 часа в Унгария и в допълнение вкара уточнение, че този изработен извънреден труд ще може да се заплаща в следващите 3 години. Изработваш го сега, 400 часа, двойно, плащат ти го след 3 години. След това, февруари 2019 година, оградила съм линка, ваши колеги от телевизия Европа, ще зачета, ако позволите. Отгоре се казва каква е позицията на министерството, на работодателите и отдолу. Синдикатите от КТ Подкрепа обаче са категорично против увеличението на извънредния труд и отново цитират мен. Да. Юни 2020 година. КТ Подкрепа се обяви против предлаганото двойно увеличение на извънредния труд. Имаме поредица становища, участие в работни комисии. Становището ни в Националния съвет за тристранно сътрудничество беше това и аз лично го представих. Именно тогава господин Манолов каза, след като искате извънреден труд, той трябва да бъде 4 пъти по-скъп, за да се зачуди работодателя дали да изтощава работника си или да наема друг работник. След това, т.е. преди това беше обсъждането, за което говори господин Митов, в което само наши синдикални структури участваха, плюс леви организации, които са близо до Сдружение Солидарна България, чийто председател съм аз. Няма становище на Синдикат Защита. Няма становище на Синдикат Защита и към комисиите в Народното събрание, където в последствие се обсъжда законопроекта. Подкрепа обаче участва в заседанията на комисиите и това може да се види от стенограмите. Подкрепа стигна до там, след като вече няма какво да се направи, стигна до там да прави протест и днес. След като преди 2 седмици, забележете, инициирахме срещи с парламентарно представени партии, за да им обясним защо не бива да го приемат. И сега някакви хора, които би трябвало да работят в същата посока, в която работим ние, излизат и твърдят категорично неверни неща. Трябва да ви напомня също така, че във вашето студио беше казано, първо бяхме обвинени за това, че имаме твърде малко членове, а сега обясняват, че 3 милиона члена са ни гарантирани. Само да ви обясня как едни организации стават национално представителни синдикати. Има преброяване, има критерии, на които трябва да отговорят кандидатстващите организации. Трябва да имат минимум 50 000 члена и трябва да имат членове от определен брой икономически сектори. Единствените, които са кандидатствали и тази година, тъй като точно в момента се намираме в период на преброяване, то се прави през 4 години, единствените, които са кандидатствали, са КТ Подкрепа и КНСБ. Синдикат Защита дори не са кандидатствали, за да стоят на площада и да обясняват как някой ги е отхвърлил и чисто законово бил наложил две организации. Не, господин Митов, вие просто нямате капацитета и нямате достатъчно членове, за да може да кандидатствате, очевидно. Добре, вие протестирахте тази сутрин срещу промените в Кодекса на труда. Защо? Защото, както говорим още от януари 2019 година, това, което се внушава в България е, че няма достатъчно работници. Тук и във вашето студио сме го говорили много това. Пъти. Освен това, когато правих така доклада за търсенето и предлагането на работна ръка, отново го представяхме тук. Аз категорично твърдя, че в България няма недостиг на работна ръка. Има недостиг на заплащане. И днешните усилия за увеличаване на извънредния труд са именно доказателство за това. Давам пример с най-наболелия проблем сега. Здравеопазването. Да. Защо няма медицински сестри, лекари и санитари вече? Защото вече втора година не се изпълняват заложените трудови възнаграждения в колективния трудов договор, който е сключен от нас, от синдикатите, с работодателите на национално ниво. Ако медицинските сестри не трябва да ще да се трудят за 700, 750 лева заплата, със сигурност те нямаше да отиват в Западна Европа. Нещо от повече. Сега, когато се прави анализ на мярката 60 на 40, ако си спомняте, това се случи в началото на месец октомври,
Аз направих алтернативен анализ на официалния, защото трябваше да бъде ясно каква е ситуацията. Не така, да не се прикриват и премълчават някои факти, като например това, че най-високият ръст на безработицата беше през месец април и много чухме за хотелиерство, ресторантьорство и туризъм, но всъщност най-високият ръст на новорегистрираните безработни е именно в сектор хуманитарно здравеопазване и социална работа. А не ви ли се струва и нещо друго, че много често извънредният труд не се отчита? Това е друг проблем обаче. То е проблем, но сега ще кажем как може да се разреши този проблем. Първо, по отношение на извънредния труд, легалното уж увеличение. Трябва да кажем, че в Кодекса на труда има категоричен запис, който гласи буквално следното. Извънредният труд е забранен. Точка. Да. След което има няколко вратички, които са отворени. Да. И така, той има резон в съществуването на някои от тях, като например при аварии, при природни бедствия разбира и прочие. Се, да. Но, когато вътре е записано, че извънреден труд може да се полага, когато не си успял да довършиш работата си в нормалното работно време, това позволява абсолютно всичко да мине през тази вратичка. Именно оттам се пренатоварват работниците. Но това, което споменавате вие, че не се изплаща извънредния труд, е в друга част, друга промяна на Кодекса на труда и това е увеличението на така нареченото сумирано изчисляване на работното време. Ще се опитам съвсем накратко за зрителите ви много да кажа какво е. Много е важно да го знаят. Много е важно. Това е, да речем съвсем накратко, работата по график. Знаем, че по график можем да работим до 12 часа, нали така, да. За да спазваме времето за сън, междудневната почивка. Но това може да се прилага, когато има сумирано изчисляване на работното време. Европейската директива казва следното. Най-дългият период за прилагане на сумирано изчисляване на работното време е 4 месеца. Да. Което означава, че горе-долу в 3 месеца един човек може да бъде хипернатоварен, много повече от нормалното работно време и в последния месец, да речем, това да бъде изчистено с почивки. Да. Това е извънреден труд, но той не се плаща като извънреден. Компенсира се през почивки. Но е ясно, че живота и здравето на човек не могат да бъдат компенсирани. И вместо те да получат поне повече средства, на тях им дават определен брой почивни дни. Какъв е проблема в България? До момента този срок не беше 4 месеца, а 6 месеца в противоречие на Европейската директива. Какво ни предлагат управляващите сега? Предлагат ни най-сетне да нормализират нормалната продължителност на сумираното изчисляване на работното време, но при сключване на браншови колективен трудов договор, то да може да стане 12 месеца. Какво означава 12 месеца обаче? Това означава не 3 месеца хипернатоварване, а 8 или 9 месеца хипернатоварване и след това изчистване през останалите няколко месеца. Кой може да издържи на такова темпо на работа? Млад човек, който все още не е изхабен. Само, че така ще го изхабим изключително бързо. Масовата забрана за извънреден труд много често се нарушава. Примерно, разкъсват се часовете, през които се работи, започва се, след това се връща, пак работи. Някакви такива смени, които наистина изтощават организма на хората. Категорично. Впрочем, тъй като имахме така разговори с хора от инспекцията по труда, именно по тази тема, трябва да кажа нещо много важно. Хората, които работят нерегламентирано твърде дълго, биха могли да се обърнат към инспекцията по труда, да покажат графиците. Ясно е, че има явни графици и скрити графици. Така е, да. Да покажат скритите графици или поне да сигнализират нас, за да можем ние да пуснем сигнал до инспекцията по труда. А най-добре е да си направят синдикална структура на място, за да могат те да пускат сигналите към инспекция по труда, да кажат в кой
период от време те са на работа, за да може инспекцията да провери точно тогава и да може да хване, че те стоят много повече на работното си място. Има опция това да стане и хората трябва да го правят. И в резултат на това имахме случая на гарата, където гръмна цистерната, бяха прибити разни деца в разни... Нека да ги припомним тези случаи, тъй като е изключително важно. Да. Акушерката, която преди 5 години преби 4 дневно бебе, стана ясно, че това е поредната и 24-часова смяна. Нека да припомним, че едва преди 10 дни шофьор на тир спря на пътя и заспа, след което отзад се заби микробус. Трима починаха и 16 бяха ранени. Нека да припомним поредицата катастрофи в градския транспорт в началото на 2019 година, именно когато започна натиска за въвеждане на двойния извънреден труд. И тогава стана ясно, че в градския транспорт хората се срещат изключително често с инфаркти и инсулти. Има множество случаи, в които се стигат до тежки трудови злополуки, благодарение на така изтощителния и продължителен трудов ден. Именно заради това трябва да щадим физиката на човека. Да, но много често този извънреден труд не се отчита никъде. Да, именно за това говорихме преди малко, че има възможност работника да сигнализира за това. Да, ма ли го правим? Ето това е проблема. Не го правим, не ходим на протести, не организираме стачки, защото трябва да отбележим, че стачки протест се правят... Протест и стачка е съвсем различно. Съвсем различно, но протест е по-лесно за правене. Тоест, там няма критерии, които да се изпълняват, докато при стачките има, но не само синдикат може да го прави, може да го правят и отделни работници. Стига да изпълнят тези изисквания. Но можем да правим всичките тези неща преди да стигнем до стачка, която е толкова тежко регламентирана в българското законодателство, че е много трудно да я направиш законна. Ако е незаконна, рискуваш да уволнят работниците, които са стачкували незаконно. Така че имаме какво да правим, но нека да подчертаем какви са реакциите още днес. Днес излизат председатели на най-големите индустриални федерации сутринта в 8 часа пред Народното събрание. Да. Този път имаше страхотно медийно отразяване. Имаше депутати, които дойдоха, за да се запознаят за пореден път с нашите аргументи против техните опити да превърнат българския работник в жива бомба. Защото това се случва, когато пуснеш един преуморен шофьор на пътя. Ти срещу него не знаеш, че той е преуморен, но в крайна сметка стигаш до катастрофа, а не рядко и до смърт. И когато е направено цялото това усилие в продължение на 2 години, може да погледнете какви са коментарите в мрежите. Едни хора, които не са си мръднали газа с извинение, за да дойдат на протест, да участват в обществено обсъждане, за да организират самите протест или по някакъв начин да се свържат с техните народни представители, защото тези народни представители имат ден, в който отиват в района си и се срещат с избирателите си, тези хора минават просто да кажат къде са синдикатите. Аз питам къде сте вие. Синдикатите са там. Синдикатите са там, когато трябва да се пишат становища, когато трябва да се говорят с народни представители, когато трябва да убеждават министри. И когато тези народни представители и министри не се вслушат, тогава трябва да сте вие наред и да дойдете на площада и да го напълните. Ако не го напълните, сърдете се само на себе си. Да, ама не. Виждате. Добре, как стоят нещата в другите държави? Ами ще ви кажа за робския закон на Орбан. Да, кажете. 10 000 човека бяха на площада. 10 000. Те не питат къде са синдикатите. Отиват и се борят, защото то е за тях. Защото аз не полагам извънреден труд, поне не легално, защото иначе работя премного. Но не полагам и нощен труд. Но тези хора, които полагат извънреден труд и нощен труд, те трябва да намерят възможност и да дойдат на площада. За да може... Сега ще ви кажа какво случи тази седмица. Кажете. Миналата седмица гласуваха на второ четене в социалната комисия тази поправка и трябваше още тази седмица да мине през пленарна зала. Няма го в дневния ред.
Нали се сещате, че ако нямаше съпротивата на синдикатите, които все пак успяха да говорят достатъчно силно, така че да декларират ясно позицията си, и то от синдикат КТ Подкрепа говорим, разбира се, защото аз съм оттам, нямаше как да се спре поне за момента преминаването много бързо през пленарна зала на този проектозакон, проектопромени в Кодекса на труда. Още днес щяха да бъдат гласувани. Имаме още няколко дни, за да се мобилизираме. Ще има ли увеличаване, обаче, както искахте, почти двойно на извънредния труд? Не, ние не сме искали увеличаване. Така искаха някои от работещите. Кои? Полиция, вчера слушах лекари и така нататък. Не, те няма как да искат двойно увеличение. Кой да го иска това увеличение? Работещите? Да, те искат просто да се заплати този труд. Разбира се, да. Този, който е изработен... Казвай го по-елементарно. Този, който е изработен, трябва да бъде заплатен безспорно. Mm-hmm. Но механизмите са през контролните функции на инспекцията по труда. Mm-hmm. Да. Иначе не бива да се допуска увеличение на извънредния труд. Знам, че често работниците са изкушени от това да работят повече, за да получат повече пари на края на месеца. Но трябва да кажем, че и към момента в БДЖ товарни превози, да речем, само до средата на годината имаше натрупани между 500 и 600 часа. Моля? 500 и 600 часа натрупани извънреден труд само за половин година. Как ще им се заплати? Беше им заплатен. Браво. Само че това няма как да им заплати изтощението и няма как те да бъдат адекватни. Нали? Не искаме да стигаме отново до случая Хитрино, да речем. По-добре да не стигаме до там. И другите неща, които споменахме. Колко часа трябва да бъде работния ден, защото на много места той продължава доста. И кой контролира това? Инспекцията по труда контролира работния ден. Много често се говори и вече има такива практики, включително в България, да се работи на 4 часа. Да. С двойното увеличение на извънредния труд, вместо да вървим към намаляване на работния ден на 4 часа, той ще стане 9 часа. Именно това е притеснителното. Но това е само щрих от всички проблеми на пазара на труда. Има и други проблеми, които са в резултат на отказа на работодателите да водят ясен и прозрачен социален диалог с представителите на работниците. Да речем, това, което така се вижда в някои предприятия, като Булсапком, например, е, че там се твърди, че няма започната процедура по продажба на дружеството, а вече стигат до нас сигнали, че такава има. Защо е важно това? Защото в Кодекса на труда е заложено, че когато има прехвърляне на собственост, то работниците трябва да са уведомени, за да може те да договорят съответни социални мерки и защитни мерки за себе си. Това е само един штрих. Да. И ако не срещаме разбирането на работодателите за това, че работниците и синдикатите са техни партньори в производствения процес, няма как той да бъде продуктивен. Така е, но според мен, не знам, трябва да се увеличат малко възнагражденията за този извънреден труд. Не трябва да има извънреден труд. Трябва да се увеличат. Ама го има, госпожо Григорова. Ама като го има, той просто трябва да бъде полаган само там, където закона позволява. Да. А това, че го има, е в резултат на това, че заплащането ни е ниско. Ясно е, че когато един човек получава 700 лева, той ще иска да работи още 4 часа, за да получи още 300 лева. Но това е за сметка на неговото здраве. Има други механизми, по които трябва да се преборят хората за по-добро заплащане, а не за повече извънреден труд. Какъв е процента на хората, които работят в сивия сектор, според вас? Не според мен, според анализ на Националната агенция за приходите,
около 58% от българските работници, 58% това е записано в годишния доклад на Европейската комисия 2018 година, не го измислям аз, не е покрит доклад, който така да цитирам апокрифно, 58% от българските работници или работят без трудов договор, или работят за по-високо заплащане, а декларират, техния работодател декларира по-ниско. Защо това е проблем? Защото когато се пенсионират, те ще получат максимум минимална пенсия. Това е. А се работи ли мярката 60/40? Според мен категорично не. Да, разбира се, имаше така предприятия, които бяха подкрепени. Безспорно е имало работници, които са щели да останат без работа без мярката 60/40, но всъщност тя не успя да предотврати масовото прекратяване на договори на българския пазар. И има доказателства за това. Това може да се види и в анализа, който изготвихме с двама колеги, юристи, инженер от КТ Подкрепа. Там се вижда следното. Ръста, пика на ново регистрираните безработни е 6 април 2019 година. А мярката започва да действа от 31 март. Тоест, една седмица по-късно продължава да се увеличават броя на безработните дневно на ден. Което показва, че така, множеството бариери, които бяха поставени пред достъпа до тези средства пред работещите, всъщност са препятствали запазването на заетостта. Именно за това още през март месец ние настоявахме първо работниците да имат право на самоинициатива, т.е. те да могат да кандидатстват за тази компенсация. Второ, компенсациите да се изплащат директно на тях. Трето, да е съвсем различен механизма за изплащане. И повтарям, казвала съм го и при вас. Да се покриват 100% от трудовите възнаграждения до 800 лева, 80% до 1500 лева и 60% до 2500 лева. Нас не трябва да ни интересува и да целим запазването 100% на високите заплати, а да гарантираме минимален доход, който да може да позволи оцеляването на по-голяма част от българските работници. И най-вече на пенсионерите. Пенсионерите си получават пенсиите. Да. Е ли възможно обаче да има индексация на тези пенсии? Тя има си индексация. И ще я има. Та индексация не е нещо чрезвичайно. Mm-hmm. Индексацията се прави всяка година на 1 юли. Тоест, това, което е заложено, ако това имате предвид, това, което е заложено извънредно в бюджета за държавното обществено осигуряване, е така по-сериозен ръст на минималната пенсия от 250 на 300 лева. Но иначе индексацията, която се прави по швейцарското правило, се прави всяка година от 1 юли. Защото днес прочетах едно заглавие и не можах да го промея, цитирам ви го, средната пенсия става 4-8-9 лева от до година. Приблизително толкова най-вероятно показват разчетите на НОИ, тъй като първо се увеличава минималната пенсия, казахме, второ увеличава се и максималната такава от 1200 на 1440 лева. Тук имаме по-особено мнение. За средствата, които ще отидат за увеличаване на тавана на пенсията, са 94 милиона лева. Общо средствата, които се използват за майчинството, през втората година на майчинство, са около 180 милиона лева. Ако не се увеличи тавана на пенсията, то тогава с 50% може да се увеличи майчинството, което е замразено за поредна година. Трябва да кажем, че тавана на пенсията се увеличава против правилата, заложени в Кодекса за социално осигуряване. А майчинството обрича на бедност и майката, и детето. Ще продължим тези разговори. Много ви благодаря. Бяхте доста така изчерпателна. Благодаря ви. Ние винаги можем да си говорим. Темите по труда... Следващия път обаче ще включим зрители. Да. Разбира се. Благодаря ви. Да чуем и тяхното мнение. Благодаря ви. Просто ви слушах внимателно и времето изтече. Благодаря, Ваня Григорова, специален гост на днешното издание на предаването Делници. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас, икономически съветник на КТ Подкрепа. И аз благодаря и хората нека бдят. Благодаря. И ние в това число. И ви.